за бъбреци. Кои са те и как ни помагат? Глухарче. Глухарчето действа като диуретик, помага отделянето на урина, като по този начин подобрява бъбречната функция и подпомага имунната система. Бъз. Известен с диуретичните си свойства, помага за изплакване на токсините от бъбреците. Бял трън. Белият трън стимулира оттока на жлъчните соли и подпомага жлъчната функция. Това не само помага на бъбреците като част от цялостната екскреторна система, но улеснява обработката на токсините в черния дроб и жлъчката. Бреза. Брезата е известна със своите изчистващи свойства, които помагат за естествената филтрация на бъбречните тъкани. Невен. Той спомага за регенерация на бъбречните тъкани, което може да бъде полезно при възстановяване след увреждания или болести на бъбреците. Розмарин. Подобрява кръвообращението в бъбречната област, което може да помогне за по-ефективно функциониране на бъбреците и отделяне на токсини. И сипливче. Помага за образуването на уринови пътища и предпазва от камъни.